Здравейте от красиво Карлово. Намираме се на стадиона в село Богдан. Получихме сигнал, че тук най-вероятно се прави добив на инертни материали. Сами може да видите пръста, която е в дупката. И вследствие на това, което са изнесли от тук, започват да изсипват строителни отпадъци с цел да заровят дупката. Това, което виждате зад нас, са купчените пръст, които бяха извозени от селото, дънерите на дърветата след наводненията. Каква е целта на това нещо? Предстои да разберем и ще пробваме да разговаряме с кмета, да даде малко яснота относно това, което се случва тук, защото жителите на село Богдан се притесняват за състоянието на стадиона. Съвестните граждани и смислените граждани дават редовно сигнали за поредното безчинство на местната управляваща власт, но най-лошото е, че дупката се запълва с буклук, и който въобще не му е място тук. Съответно и това място е стадиона на самото село, което вече трета година не може да се използва поради проста причина, че не искат да го почистят. Мафията има смисъл да я елиминираме. В какво се е превърнал стадиона на село Богдан? На едно огромно сметище. Искам да дойдете оператора да покаже вътре в самия ров. Това най-вероятно са подпочвени води, защото от ВиК-то са казали, че тръбите не функционират. И какво ще стане, ако ние ги затрупаме с строителни отпадъци, с битов отпадък? Всичко това отива в почвата и за пореден път правим едно огромно замърсяване. Ники, нещо да добавиш? Отвъртен съм от самата ситуация, която е създава от общинска администрация и местната управа. Тези хора трябва да вземем незабавни мерки и да почват да работят смислено, иначе нямаме друг шанс да съществуваме качествено. Ние от красиво Карлово ще следим за нередности в общината. Довиждане и лек ден за сега.